Здравейте, прекрасни! С вас е великолепната четворка и днес ще си говорим по една много интересна тема, която предстои, именно Великден. Какво правите вие в тези прекрасни великденски дни? Имате ли нещо специално? Сега ние ще ви разкажем какво правим. Аз ще ви споделя два трика, които могат да ви помогнат да запазите своите килограми. Да бъде хем вкусно, хем да изглеждате добре. За всички, които не ме познават, казвам се Бистра Генчева. Аз съм онлайн личен треньор по спорт и хранене. Помагам на заети жени да се оттърват от нежеланите килограми, поддържайки стабилна кръвна захар. Какво се случва на Великден? Каквото се случва на всеки един друг празник. Масата е отрупана с храна, с вкусоти и може ли човек да не си хапне? Това, което можете да направите, за да запазите килограмите си и да задържите кръвната си захар стабилна, е да започнете с една салата. Какво по-чудесно от една зелена такава? След това хъпнете месо и накрая си хъпнете козунак. Когато подредите храненето си по този начин, вашата кръвна захар е стабилна. Ще имате енергия и тя ще бъде плавна, няма да бъде нагоре-надолу. Ако започнете само например, с козунака, вашата кръвна захар ще се дигне. След това рязко ще падне и ще имате нужда от още едно парче козунак. Затова подредете си правилно храните и така ще се чувствате и много по-добре и можете да се изненадате колко по-малко количество храна реално сте изяли. Другото нещо, което може да направите пък, ако вече сте прекалили с храната, е да направите 20-минутна физическа активност. Дали ще бъде ходене навън, дали ще бъде тренировка вкъщи или нещо друго, това ще намали скока на вашата кръвна захар. Защото когато ние се движиме след хранене, ние изразходваме храната, която сме приели като източник на енергия. Най-лошото, което може да се направи след хранене, е да се полегне на дивана, което ние българите много обичаме с един хубав филм, но това няма да ви направи услуга, затова не го правете. Бени, какво ще ни споделиш ти? На Великден винаги яйцата и козунаците са най-вкусни. И така ние неусетно, когато сме заедно с семейството, така се увличаме и можем да прибегнем до по-големи количества. Вкусно, обаче се лепи. На някой повече, на някой по-малко. И сега това, което мога да ви споделя, са няколко положителни утвърждения за нашето тяло, защото винаги, когато прекалим, започваме след това да се осъждаме, да се критикуваме, как можах да се наям така. Някои дами се обиждат, изпитват чувство за вина, срамуват се и така говорят по негативен начин за себе си. Мога да предложа на дамите няколко положителни утвърждения за тялото. Да кажем, аз обичам, приемам и ценя моето тяло. Всяка част от моето тяло е красива по свой собствен начин. Аз признавам и приемам моите несъвършенства. Те ме правят автентична. Благодаря на моето тяло за това, което ми позволява да правя в ежедневието и за удоволствията, които изживявам. Аз се отнасям към моето тяло с любов и уважение. Давам на тялото си това, от което се нуждае, без да го претоварвам и без да го лишавам. Тялото ми заслужава да бъде обичано и ценено. Аз се чувствам защитена и в безопасност, тук и сега, без нуждата да трупам излишни килограми. И мога да ви споделя и още утвърждения, но тези като за начало са достатъчни, защото подсъзнателно качването на килограми е вид защита. Това е защитна функция на тялото от потенциална заплаха. Така няма да навлизам повече в темата, защото тя е доста дълбока, но килограмите са свързани с нуждата от любов, приемане, признание и съжеланието ни да се чувстваме
спокойни, защитени и в безопасност. Момичета, така вие може да ни споделите какво се случва на Великден във вашите домове, в семейството, включвате ли децата в подготовката? Вени, ти каза нещо много, много интересно, което много хора забравят. Те забравят да се фокусират над своите положителни черти и много ти благодаря за положителните утвърждения, които спомена, защото те могат да ни помогнат да мислиме позитивно и да харесваме повече тялото си. Великден е един чудесен начин и да рисуваш, да използваш цветовете. Затова нашата художничка ще ни сподели какво можем да направим, за да изглеждат нашите яйца нарисувани от художник, който е най-големия специалист. Здравейте, момичета, от мен. Да, това, което исках да кажа и аз е, че може да включвате децата спокойно в багрането и рисуването на яйцата, тъй като всяко дете обича да се цапа, обича да рисува, обича да твори, така че преспокойно може да ги включите в тази дейност. Нещо много важно, което аз винаги правя по Великден главно, защото на Коледа е по-студено, но гледам да имам повече движение, да излизам, защото обикновено в повечето случаи времето е хубаво или поне близко до хубаво. Така че може да се разхождате, да увеличавате движението, защото е важно, например, ако сте преяли, а и дори да не сте преяли, факта, че сте по цял ден на масата или в къщи, нали, това предразполага повече да се храните или по-застоял и заспал начин на живот. А когато излезете, примерно, на разходка, вие се зареждате, може да, примерно, като се приберете, да правите и нещо друго, освен рисуването на яйцата, да творите с детето по други начини. А, това, което аз примерно направих миналата година, сега мога да дам тук съвет, ако има на майки с много малки бебенца или които им предстоите първа да родят, тъй като на мен хич не ми беше лесно след като родих. Много изтощена и изморена се чувствах. Не бях и в толкова добро здравословно състояние, но ние с моята най-добра приятелка имаме една такава традиция всяка година да боядисваме заедно яйца. Но ние ги боядисваме сряда срещу четвъртък, тъй като по принцип яйцата трябва да са боядисани преди изгрев. Мисля, че така беше в четвъртък или в събота. Ние ги боядисваме през нощта. Тоест не спим по цяла нощ, за да багриме и боядисваме яйца. И беше много интересно миналата година, защото си казах, мале, с малко дете и то бебе, нали, как ще стане това. Тя също роди малко след мен, така че имаме деца на една и съща възраст, може да се каже. Искам да ви кажа, че приех предизвикателството, въпреки че ми идваше да се откажа, но не се отказах. Сложихме двете деца до нас да си спят, ние продължихме да си бладисваме, да, в по-кратко време, за разлика от друга година. Но защо го разказвам това? Защото е важно да знаете, че дали сте в къщи с детето, дали то ходи на градина, да, някои неща стават малко по-сложни, може би няма да може да ги правите в пълен капацитет, но е важно да не се отказвате. Дори по мъничко е важно да запазвате себе си, да се грижите за себе си и тази идентичност, която имате и носите, да не я оставяте, да не я загърбвате, защото после по-трудно бихте се върнали към нея. И примерно при мен има такова едно обвинение, винаги като зарежда това, което обичаме, че ето сега аз някак си не се чувствам пълноценна, пък така не бива, нали? Ето тук пак мога да свържа и това с храненето, нали, вината с храненето, защото аз по този начин пък се наказвах с сладко да ям. Сладкото е най-неполезното нещо за мен поне. Но аз, защото не можех да си изпълнявам задачите, не че сега мога, но по-добре от миналата година, тъй като не можех да се справям с всички задачи и новости, които имах, аз се
наказвах или награждавах с захар, с сладко, с сладко, с сладко и то започна естествено да се отразява на организма. Това е от мен, което мога да ви кажа. Вики, ти каза една много добра идея, много интересна мистина, особено човек, ако си сипе и една чаша вино, може да подейства и много така, още по-позитивно, релаксиращо, такъв великденски ритуал, чудесна идея. Можеш ли да ни споделиш как можем ние да си отцветим яйцата по естествен начин? Имаш ли такава някаква тайничка, как можем да докараме някой цвят? Ами, между другото, тази година съм решила точно това да направя. Миналата година видях едни яйца, обагрени в Инстаграм от една така българска влогърка. Не мога точно да си спомня с какво беше. Мисля, че беше с това тъмното зеле, което е лилавото. Обаче не съм точно сигурна. Те бяха бели яйца и се бяха получили светло-сини, но толкова красиви. Аз си казах, че тази година искам да го опитам и така ще направя с цвекло червени яйца, с куркума жълти яйца и нали, може би повечето хора знаят, оранжевото се получава смесица от червено и жълто. Ще опитам да смеся цвекло с куркума, за да видим дали ще стане оранжево, нали, поне върху яйцето. Трябва естествено да са бели яйцата, за да могат нали, да се отцветят хубаво, иначе върху жълтата черупка може би няма да се получат същите цветове. И вече за синьото ще проверя пак, но мисля, че бяха с листа от това тъмното зеле, червеното, сещате се. То не е точно червено, ми към лилаво, синьо, някакво такова. Но ще проверя и ако на някой му е интересно, мога да го напиша това. О, това е супер. Аз съм пробвала да отцветявам. Между другото, жълтия цвят съм го докарвала с лук. Но това за куркумата, което сподели, предполагам, че ще отцвети самото яйце много повече от лука. А какво има да ни сподели и нашата мама Мадама? Има ли някакви специални ритуали тя за Великден, Петя? Ами, нямам някакви специални ритуали такива, но това много ми хареса с бъдисването на яйца нощно време. Въпреки, че това си е нали, сега, когато има нали, вече деца и е така много интересно занимание, защото за тях е супер интересно, тъй като ние като сме тук в чужбина, те не правят нали, такива бъдисвания. И на тях им е много интересно и това е един вид да си изразят нали, тяхното изкуство. Даже понеже нали, ние сме от привилегированите да имаме 2 пъти в годината Великден. Нашия Великден мина, нали, който е католическия. Аз намерих едни много хубави неща, точно за децата, да се рисува върху салфетка такава кухненска с фломастри. И те си драскат каквото си искат. Каквито си искат цветове си драскат. След това яйцето се топва във вода и се оставя, нали, като с памук мама ги слагаше в нейлонова нали, чантичка, там да се посетят още малко. Станаха чудни и всяко си знаеше яйцето. Това е моето яйце, това е моето яйце, това е моето яйце. Беше много интересно, нали? Те са вложили своето си изкуство, тяхното си виждане в яйцата. Сега за нашия Великден смятам пак да отцветим още някой, понеже това си е занимание нали, за децата. След това винаги се сяждат. Другото нещо, което Бистрото нали, пита за такива, и ще дам нали, такава друга идейка за нали, натурални бои да се използвате, нарязват се червен или жълт лук на мъничко и така се варят яйцата. Всъщност те се овалват във вода. Аз трябва да тръгвам. Овалват се във вода и се потапят, се овалват после в луковите люспи и се варят така с луковите люспи. И стават едни такива, едни такива мраморни, много хубави яйца. Трябва да намеря видеото, ще ви го споделя.
като коментар, нали, за да видите, но стават наистина много хубави. Миналата година го правихме, тази година не го пробвах. Сега за нашия Великден ще го направя. Великден при нас минава много интересно, защото те вече нали, са в една такава възраст, която им намират, нали, какво да правят там. Особено познатите, като почнем да месим, то винаги се идва, те да си сложат ръцете, да обмесят там, да намачкат. За тях е един пластилин, нали? И е много забавно. Просто 2 години така си изкарваме Великдена много забавно и интересно с децата. Иначе това, което аз мога да кажа е, че отново ще кажа на майките, за да можете да дадете тази любов и щастие, нали, тези традиции, защото за мен е Великден, Коледа, това са си традиции преди всичко. И ние като хора, които сме в чужбина, за нас е малко по-трудно, нали, да ги предадем и ние трябва да сме спокойни и щастливи, за да можем да обясним на децата, да предадем, защото все пак нашата българската култура се е запазила през османското робство, точно като е предавала културата. Така и църквата. Така че отделяйте време за себе си. Това през почивните дни, сега те са немалко по Великден, винаги си открадвайте някакви минутки, които да си направите нещо за себе си. Аз тук имам различни, дали ще пия един чай, дали ще пия кафе с мъжа си, дали ще си направя сутрешната процедура с моята машинка, за да може да си почистя лицето и да изглеждам добре и свежа. Намирайте се през деня малки моменти, които да се подарите време за себе си. И тренировката ми. Тренировката е изключително важна. Това е моето сутрешно кафе вече. От 1 година вече не пия сутрин кафе, но тренировката си ми е на линия, тя се ми зарежда за целия ден. Децата също по този начин предаваме моята традиция, която е да се грижат за себе си, да не отдават толкова време, нали, да имат и собственото си време, да не се подценяват е думата. Подценяват и да намират време за себе си. Това е, което искам да кажа. Това, което сподели, е много интересно, ще го пробвам с лука със сигурност. Това, което си спомням от моето детство, например, е, че имах едно дървено яйце и то винаги оцеляваше здраво. И това, което съм решила да направя за нашия Великден, тъй като и при нас Великден вече мина, англичаните си дават шоколадови яйца, но могат да им кажат, че те могат само да ни завидят за нашия, защото нашия е много по-интересен. Аз често разказвам за нашите традиции и те наистина гледат и слушат с захлас за това какво правиме и ние се опитваме също така да предадем традициите и на децата си, да ги научим и да ги запазим във времето, защото традициите са това, което сме ние, това, което ни прави нас българи, ние сме горди да бъдем такива. Това, което съм решила да направя за тази година е да взема по едно дървено яйце и на двамата и да си го осветят с бои. Преди това и да го използват точно когато се чукаме с яйцата. Нали, хем яйцето ще остане така здраво и те ще бъдат здрави през цялата година. Но много ще им хареса самия процес, тъй като при нас тук има много такива дървени фигурки, които са за оцветяване. Те се продават заедно с боите. Има яйца, виждала съм ги и ще си взема едно такова. 2 случая за двамата по едно. Това беше от нас, с вас беше великолепната четворка. Спрете да бързате и започнете да живеете.